Втори тайм, от когато си изгубих личната карта на път за Ниш и ме ескортираха с полиция да си я намеря. Най-малката съм била на 16. Ме групичката на майка ми много пътуваха. Понякога взимаше и мен с тях. Тази екскурзия беше към Ниш. Няколко коли бяхме спрели на един Макдоналдс. Аз съм с тези смешни лелински калъфи, дето са като тетрадка. Има 2 джобчета. Там си държа личната карта, за да си я виждам, за да може като стигнем на границата, което е единствената ми работа, да не си губя личната карта. И си слушам музика на жични слушалки тогава. Караме едно от 10 минути по магистралата. Аз си отварям смешния калъф да си пусна нова песен. Поглеждам наляво и виждам, че в джобчето личната ми карта я няма. Паника. Спрете колата, мамо, нямаме личната карта. Майка ми звъни на останалите да отбият също, защото Сияна няма лична карта и не може да напусне държавата. Най-вероятно картата е изпаднала от калъфа ми, защото си спомням, че тръгнах да излизам с слушалките, телефона ми увисна така от слушалките и е малко вероятно, но все пак вероятно картата ми да е изпаднала тогава на паркинга на Макдоналдс. Майка ме казва: сигурна ли си, като вече тази жена иска да ме отрепе? Може ли някой да я вини? Щеше да е оправдано. За щастие имаш полицай. Извикахме полицаите и ги помолихме да ме ескортират, да ме закарат до паркинга на магистралата. Няма как да се върнем. Там си повтарях: но да е там. Какво ще правим? Кой ще ме прибира, бе, хора? Помня къде паркирахме, поглеждам надолу, картата я няма. Си викам: сега втасах. Полицаите търсят, майка ми търси. Отивам до тревичката, дето е малко страни от паркинга и намерих личната карта там. Не мисля, че някой толкова се радвал на документ за самоличност в живота си. Не я изпусках от поглед. През 5 секунди си отварях смешния калъф да си гледам личната карта дали е там. Вие имате ли подобен опит? Чао!